să nu mă sunt pe asutrin, să nu ce sme săbrani pe na zala, която е в Младост, където живееше Елена Занки. И така, наредени сме и по едно време нека влиза. Само че вратата от другата страна, както е този салон, и казва, бързо излизайте, защото отивате на екскурзия. Всички отиваме на екскурзия. И всички станаха и всеки имаше багаж, някаква торба, сакове, не знам какво. Аз също носих една торба. И всички излезнаха, остана Панчо и още един младеж, не го познавам, но младо момче. И те имаха също такива торби. И тръгваме, за да ходим на екскурзия. Обаче остана един пакет, ето така толкова голем, опакован. И викам, тия младите избегаха този пакет, кой ще го носи. И му казвам на Панчо и на това момче. Качете ми го тук на левото рамо. Те ми го качиха тук на левото рамо. Викам, аз ще го носа. Ама не е толкова тежък, ама не е толкова тежък. Не е чак толкова. Излизаме от там и се намираме в Младост, 66-ти блок, където е. То пък е, там е и блока на Елена Занкин. И там има един площад, има един китайски магазин сега. Да. Да. Нали? Да. Другата страна. Да, да. И на този площад наредени автобуси. Един, два, три, много автобуси наредени. Обаче, както са колите по улиците, по там булеварда, всичко е замръзнало. Нищо не работи. Нема нищо, не мърда на никъд. И... То е някакъв момент, в който е спряло всичко. Всичко е спряло. Времето е спряло. Времето е спряло. И някой ни казва на нас, защото аз си помисли, че тия рейсове трябва да се качваме на те, че си водиме на екскурзия. А някой казва, нищо не работи. И градският транспорт не работи, нищо не работи. И аз казвам на Панчо, Панчо, бегай да се връщаме обратно там църква. И тръгнахме да се връщаме, обаче на връщане и гледам там по пътя, не е такъв, не е улицата пределена Занкина, а някакъв кал пред това. По края, по края почнахме да ходим с Панчо и другото момче и така се събудихме. Всичко е спряло. Абе, да падни Господ. Ами да почваме, то си върви време. Каквото и да бъде, Господни да сме. Каквото и да бъде. Да, каквото и да бъде. Всичко е просто... Господни сме. Не можем да... Аз не знам тази екскурзия каква ще бъде. Но ханат ни на екскурзия. Може да ни гонат нещо и да кажат. Я християните да се измитат от София. Господи, събрали сме Твоето име. Където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти си посред нас. Амин. Ти казваш, не бой се, мало стадо. Отец ми, благоволи да ви даде царство. Да, отивам да ви приготвя място. И ако не беше така, ще и да ви кажа. И като ви приготвя място, ще дойда и ще ви взема. Да бъдете там, където съм и аз, да гледате славата, която ми бе дадена преди сътворението на света. Господи, вярваме, че Ти си посред нас, макар и да сме малцина. Слава да бъде името Ти, благослови ни. Моля Те и дай ни мъдрост, разбиране, знание. Господи, за този сън той не е случайен. Той е предупреждение, че има нещо да става. Молиме Те, Господи, помогни ни да бъдем будни и трезвени и да сме готови да изпълним волята Ти, когато ни повикаш. Пази ни от всякъв вид и род грях. Защото ето от този демон на коронавирус атакува ние, които са в грях.
Но какво е виновно това 2-годишно детенце? Ева, ние те молим това детенце да го помилваш. Явно е, че има наследствено обременено от родители и прародители да се покаят, доколкото разбрах бащата не е вярваща, майката е вярваща. Ние те молим, ако има смъртни грехове, покрий това дете със своята кръв и защити го. Прави молитвата на майката и молитвата на бабата. Благослови ги и так и опази ги. И майката се е заразила от този коронавирус. Развържи го, освободи ги, защити Господи живота им и здравето им и цели ги. Помилвай ги, мили се на тях. Молим се за всички тия хора, които в България са заразени сега от този коронавирус. Моля те, дай спасително покаяние, да извикат към тебе, да си спомнят за греховете. Моля те, говори на съвестите им, да се упомнят, да се свестят. Господи, и тогава мини с твоя огън и изгори и пропади този коронавирус, този демон да напусне страната. Мили се на твоите чуда, на вярващите люди. Господи, помилвай ни. Милост, Господи, мили се на роднините ни, над близките ни, над приятелите ни, над братата и сестрите по църквите. Господи, слава да бъде името ти. Милост за болните. Милост, Господи, за Теменушкия, за Панчо. Милост, Господи, за Мария. Алелуя. От Елимпелин, милост за другата Мария, от Кокоремо и за всички други, които ти си изцелил, да не се върнат назад, нито крачка назад, но се отърват, да се утвърдат във вярата. Амин. Господи, и всички ония, които на тебе се надяват, сега те молим и за сестра Иванка, която е на количката в тежко състояние, и брат Ради, Господи, помилвай ги, когато лежат върху леглата си да размишляват и когато се сеят и съвестта ги боли за некия грех, да бързат да ги изповядат и да викат към тебе за милост, за защита, за подкрепа. Този сън, който ми даде, означава, че всички ние имаме скрити грехове. Тия чанти са греховете ни и ние не сме ги изповядали. Да, Господи. Тоя багаж, тая тежест, която носиме, това е нещо, което ние го носиме, трябва да го изправим и оставим си за това дойде, за да ни освободиш. Помилвай ни, помогни ни, Господи, и напомняй ни грехове, които сме извършили и сме забравили и не сме ги изповядали. Да ни очистиме и да бъдем готови, когато дойдеш и когато викнеш и тръбата свирне, да ни събереш и да бъдем при теб. Нито един да ни отсъства от твоята сватбена вечера. Ние те молим за сестра Цветанка, Господи, не знам какво стана, оперираха ли я? Оперираха. Моля те, Господи, да биде всичко нормално, да се възстанови, да няма последствия от тази операция. Но да бъде и серена за твоя слава и за наша радост. Благослови сестра Гинка, изцели краката й. Благослови Владимир, изцели го и помилвай го. Благослови брат Димитър, изцели кръвното му налягане. Нормализирай това кръвно налягане. Ти си мощен и силен да спреш въртението на земята и на слънцето, камо ли да наредиш да се възстанови задължително вероучение в България. Ние вярваме с него, че може да стане в България, да дойде този ден, когато на учителите, на директорите на училищата ще бъде наредено да се въведе вероучение. Благодаря и брат Иван и дома му и роднините му, Панчо и семейството. Алилуя, благодаря. Брат Толори, неговите роднини. Амин. Брат Панчо и Теменушка и Христо и техните роднини. Молим се, Господи, за всеки един от нас
за тия, които са тук и тия, които ги нема. Молим те да бъдеш милостив към нас, да ни благословиш сега, да ни помилваш, да ни цариш, да промислиш за работата ни. Молим те, Господи, за тия, които са по болничните легла. Молим те, Господи, за нашите родини и близки, опази ги от коронавирус, опази ги. Молим те за Гергана, благослови и цари краката, и за Ваня, и цари очите, за Красимир, опази го, Господи, там в Австрия. Може би ще му се налагат да убият инжекции, но ти го защити и го опази, за Бог и за Димитър. Господи, молим те за нашето съвършено здраве и като благословиш всички Твои люди, смили си над мен и над моята сестра, Амин. И над малкият малък Твой мъж Тодор. Опази го от греха, смили се и над Мишо. Амин. Господи, Той е мъченик, смили се и над него. Помилвай, Господи, свещеници, митрополити, пастири, дякони, Господи, молим Ти за Божидар, за Тоя. Божидар има болки и в кръста, и в това и в Български ми помоли, ако може църквата да се помоли за него. Аз ти чувам. Да. Болки има в кръста и в Бъбрец. И Бъбрец. Да, милост. Нения. Господи, молим Те за брат Димчо, за работата му, защити го, пази го, Господи, дали е тая работа, да остане на тая работа и там работа е, го пази го. Амин. Окултисти от лъже Христи, моля Те да го защитиш и от този демон, който го нападал от Наско. Моля Те, Господи, от такива християни ги изолирай, помогни да се изолираме, които говорят неща против Святата Троица, против Святия Дух. Молим Те, Господи, опази ни и дай ни сили и изолирай ни от тях. Сега Те молим за сестра Динка и цари кръста и цари бъбреците. И цари кръста на Панчо и цари бъбреците. И цари моя кръст. Алилуя. Цари краката ми. Господи, помилвай ни. Сина на Мирон, смири се над Божидар. Ето той. Вече са му дали там работа. Помогни му да си извади документи, да почне да работа и да спре да проси. Също и за Стилиан, той е озлобен, Господи. Но Ти за такива си дошъл, ние Те молиме да му дадеш простителен дух, за това че го изсвърлили родителите. Той нищо не може да направи, озлобен е срещу хората. Укрути духа му. Помогни му да свести и да се опомни. И той е самотен, но Ти за такива нещастници дошъл. Молим Те за Ели, която е сама в грубляне. Помогни, Господи, да се организираме по някакъв начин, да и се доставят дърва. Мръзне там, няма дърва. Милост и за нея. Милост за Лора и за Емилия, вразуми ги, Господи, да разберат, че трябва да постъпат разумно, а не да постъпат неразумно и да страдат като Павел и Теодора. Ние Те молиме и брат Павел е в окаяно състояние и Теодора е болна. Господи, майка им беше свята жена, кротичка свята и Ти ми даде видение, когато си отиде, си отиде при Тебе с брилянтно бяла рокля. Амин. А нейните деца са в окаяно състояние поради глупост и поради неразумност. Вразуми ги да вземат правилното решение да живеят нормално. Да, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, Господи, че имаме тая възможност да идваме при Тебе, да предлагаме своите нужди, своите просби, благодарения. Благодариме Ти, Господи, чувстваме, усещаме, че Ти ни допросваш, че чуваш молитвите ми.
Не знам какво предстои, но те молиме, опази ни от всяко петче, каквото и да дойде. Помоги ни да избегнем все, що има да дойде върху тая вселена. Молиме те, опази ни, в Твоите ръце се оставяме. Славиме те и те величаваме, Свята Тройце. Поклон на Святото Ти име. Амин. Значи, когато каза, че сме мало стадо и сме малко хора, чувам. И още по-малко ще станете. Освен това, когато ставаше въпрос за COVID-19 и премахването му, виждам един мъж, който държи запалена огнепръскачка. И за Димчо виждам един войник в генералска парадна униформа се разхожда така напред на вас. Генерал Димчо. Да. Приличаше много на него, едър такъв як. Да. 533 номер. Година се чудят, не знаят защо. Се радваме тъй всеки ден. Минахме да, а тъй славно е то. О, той кап не беше за мен. Нека да приеме стегна друг, да не влачите, да не приеме в... Да не се влачи, викам, а да пееме стегнато като войници. Стегнато, да. Да не се влачиме, а да се като войници, като генерали, да. Мнозина се чудят, не знаят защо, се радваме тъй всеки ден. Динарме и ордана, тъй славно е то, от той кът небе. Come.
ще отгоре. Има някаква съпротива. Удар. 93. Има някаква съпротива. Някаква съпротива има тук, направо в гърлото му удар. Дава и мен не за удари. Задуши ме. Просто има някой тук, който... който не годува. Да. Не иска тази песен да се пее. Да изпеме четвъртия куплет да довършим. О, мила моя! Oh, hey.
да, и държа ми ти. Сила дай и дръжне ти, дръжне ме, Господи, има път да вървя, а то славна та земя, има път. Oh, it's proud of me.
Да стане от
да стане, вика, това е, вика, нещо, което не мога да си го представя. Викам, това е Господ. Аз съм християнка, аз съм вярваща. И вярвам, че Бог го направи. И им казах, нали, за покаянието и благодаря на Бога, че всички влизаха и вика, е тая силната. Е тая, вика, тая силната. Тая е силна. Благодаря на Бога за неговата милост. Веднага станах, дойдох си, никакво притеснение, никаква болка. От нищо. От никак, от никъде. Благодаря ти, Господи. Амин. Велики Бог. Да. Стига, бе. Стига с тези играчки. Има по-важни работи. А, така не става. Какво трябва да получава? Е, въобще не става с тази маска. Така не става. Не може да. Криви се говори да те разбирате. Разбирате. 12 глава, посланието към Твоя врете. Затова и ние заобиколени от такъв голям брой облак свидетели, нека свалим от себе си всякакво бреме и греха, който ни лесно омотава, и нека търпени изминем предстоящото нам поприще. Имайки пред очи началника и завършителя на вярата Исуса, който заради предстоящата неморадост претърпя кръст, като презря срама и седна отдясно на престола Божий. Помислете прочее за онова, който претърпя от грешниците такова над себе си поругание, та да ви не дотегне и да не отпаднете душевно. Борбата си против греха още не сте се противили до кръв. Ето го. И сте забравили увещанието, което вам, като на синове, говори: Сине мой, не презирай наказанието от Господа и не отпадай духом, когато те изобличава. Защото Господ наказва когато обича, бичува всеки сън, когато приема. Ако търпите наказание, Бог постъпва с вас като с синове. Защото кой е тоя син, когато баща му не наказва? Ако пък оставяте без наказание, на което всички станаха съучастници, тогава сте незаконни деца, а не синове. При това ние бивахме наказвани от нашите поклад бащи и се свеняхме от тях. Не ще ли се много повече покорим на Отца на духовете, та да бъдем живи? Защото те ни наказваха за малко дни, според както им беше угодно, а то е за полза, та да участваме в Неговата светлост. Всяко наказание изпърво не се оказва да е за радост, а за скръб, но отпосле на обучените чрез него то принася мирен плод на праведност. Затова укрепете отпадналите ръце и отслабналите колене и направете студете си прави пътеки, та което е хромо да се не отклони, а по-скоро да се изцери. Залягайте да имате мир със всички и святост, без която никой няма да види Господа. Като гледате, да не би някой да се лиши от Божията благодат, да не би някой горчив корен, като изникне да причини вреда и чрез него да се осквернят мнозина, да не би да има между вас някой блудник или нечестивец, като Исава, който за една гозба се отказа от първородството си, защото знаете, че и отпосле той, желайки да наследи благословението, беше отхвърлен, биде отхвърлен, понеже не можа да измени решението на баща си, ако и да бе го молил за това със сълзи. Вие не сте
pristupili kem osezajma planina i plamnal ogan i oblak i mrak i bura i trven zvuk i govorešti glas. Слушателите, на които молиха да им се не говори вече, защото не можеха да изтърпят онова, що им се заповядваше и извяр. Ако се допре до планината с камъни, ще бъде убит или със стрела застрелян. И толкова страшно беше онова, което се виждаше, че и Мойсей рече: ужасен съм и треперя. Вие обаче пристъпвате към планина Сион и към града на живия Бог, небесния Йерусалим и към десетки хиляди ангели, към тържествения събор и църквата на първородните, които са написани на небесата, и към Бога, съдя на всички, и към духовете на праведниците, които са достигнали съвършенство, и към Исуса, ходатай на Новия Завет, и към кръвта за поръсване, която по-добре говори от Авеловата. Гледайте да не отбягвате оногова, който говори, защото ако не останаха ненаказани ония, що отказаха да слушат оногова, който говореше на земята, колко повече вие, които се отвръщате от оногова, който говори от небесата, чието глас тогава поклати земята и който сега се обещава и казва: още веднъж аз ще потреса не само земята, но и небето. Думите още веднъж означават, че колебливото, като сътворено, ще се измени, та да пребъде неколебливото. И тъй, ние като приемаме царство непоколебимо, нека пазим благодата, с която да служим благоугодно Богу с благоговение и страх. Защото нашият Бог е огън, който изтребя. Амин. Може да седне. И тъл за обиколване такъв голям брой облак свидетели, нека свалим от себе си всякакво бреме и греха, който ни лесно мотава, и нека с търпение изминеме предстоящето нам поприще. Това, което ми се даде тая лоши, което брат Димитър ме подсеща, дали хвърлихме багажа. На тия, които не бяха дошли, значи тази сутрин сънувах, че сме църквата, както сме ние, сме събрани в дома на Елена Занкина, но там е салон. И изведнъж някой казва: излизайте, ще ходите на екскурзия. И всички, които станахме там, имаха багаж, имаха торби, сакове, раници и така нататък. И те грабнаха багаж си, излезнаха навънка, останахме аз, Панчо и едно момче, един младеж. Но и аз имах някаква торба, и те имаха торби. И остана един пакет някакъв такъв, който няма кой да го вземе. И го натовариха на те. И тогава аз казах на Панчо и на това момче: кажете, качете го на лявото ми рамо. И те го качиха на лявото ми рамо и аз го понесах, но не беше чак толкова тежко, нали? Казва: а, ще го отнеса. И като излизаме вънка, излизаме там в Младост, има един китайски магазин за дрехи вътре, има площад. Той площад беше пълен с автобуси наредени, на които трябваше ние да се качиме, но като отидахме там, се оказа, че нищо не се движи в момента. Всички автомобили, както са колите по наредени по това, по тия булевардите, са заковали. Всичко е замръзнало. Все едно град е умрял. Всичко е умрял. И е замръзнало. Нищо не се движи. И чувам, че някой казва: и градският транспорт не работи. Нищо не работи.
И тогава, като чух това, нищо не работи, аз казах на Панчо и на другото момче, бягай да се връщаме обратно в църквата. И тръгнахме към църквата, но там е асфалтирано, нали? Сега. Но сега виждам, че към църквата има кал. Нали? И така, не, селски път е все едно. И така се събуди. Значи, всеки от нас има тежест, има багаж. Е това, което ни говори, пак да го прочетеме отново. Какво казва тук апостола? Какво трябва да направим? Нека свалим от себе си всякакво бреме и греха, който ни лесно омотава, и нека с търпение преминеме предстоящето нам поприще. Бремето, грижите, греха, който ни омотава, да го сваляме. Спомних си, че много отдавна, когато повярвах, сънувах подобен сън, че много хора в Долно Камарци има един голям небостъргач. И хората идват там с багаж, нали, туристи, с купари, с раници, торби. И аз влизаме в този небостъргач. И си оставяме багажа там в фоето, там, нали, в основата на този небостъргач. И ни приемат и ни записват. Все едно сме на хотел. Отиваме на хотел. И един, той, който ни записва, казва: а сега тръгнете нагоре, за да изкачите небостъргача и да стигнете до небето. И хората започнаха да си взимат купарите, торбите, и той казва: стой! Оставете ги тук, бе, хора! Абе, вървете нагоре, оставете тук багажа. Това беше съня. Ето, тук казва да отворим, да оставим тия наши проблеми, да оставим греха и да вървим нагоре. Оставете багажа тук. А те си грабат куфари, тая да нагоре. Как ще изкачиш с куфара небостъргач и как ще стигнеш в небето с твоите грехове, с твоите грижи и с твоите проблеми? Как ще стигнеш? Не се грижете за нищо, а оставете вашите грижи на тоя, който се грижи за нас. А ние като се приберем и като легнем и почнем да правим планове, това ще направим, а и то нищо не излезе. То нищо не става от нашите планове. Така ще бъде, това ще бъде, това ще имаме, още ще имаме и докъде стигаме. Сега, вие чухте, нали, аз го повтарям това, тая жена от Добрич, са, нали, ми го казах миналия път в събота, значи тя ми казва на мене така: имам огромен апартамент, имам нова хубава кола, имам много пари, но нямам живот. Нямам живот. Не ми се живее. Срещнах се с съпругата на Озе полковник Владимиров. Нали, кога беше това? Наскоро, преди една седмица. И тя ми казва: той е адвокат, значи брат Димитър тук ли? Да. Значи това не е Румен Николов, това е полковник Владимиров, който беше началник на градско управление на МВР. Обаче той се е срещал с мене. Аз съм го правил за смех пред хората. Нали, аз съм го описал и в книги. И той е много зловен също. Нали. Но сега сънувах сън. Аз го казвам това, което съм сънувал. Петре, търсят те! И аз тичам и излизам, отварям една врата и пред вратата клада, направена от дървета, наредена, и Владимиров стои отгоре на клада. И аз се срещнах оня ден с съпругата ми и започнахме да говориме. И тя ми казва: не знам дали знаеш, той пълна и си чупи двата крака. Двата крака се чука.
А тя не знае, тя не знае, че срещу мен беше направен такъв опит аз да падна от една стълба. Нали съм ви го казал. И единия, който, тия двамата, които направиха този номер, за да падна, единия падна и си чупи тазобедната кост, а другия си скочи крака и се парализира и умре. А и той е паднал от стълба и си чупил двата крака. И не е изключено всичко това да е изценирано и да е нагласено по негово. И за това сега разбирам, че когато го видех в трамвай номер 2 на Гарибалди и му казах: Владимиров, ела при мене да се видим. Той скочи от трамвая и побегна по улицата. Ама бяга. Абе защо бягах бе? Той си знае защо. И така поговорихме с съпругата му и казвам да се молим. Да се молим. Тя почна да ми говори какви пари са получавали като адвокати. Милиони са получавали, по 50 хиляди, по 80. Викам, не ми говори за пари, изобщо не искам да слушам за никакви пари. За никакви пари. И я питам, вярваш ли Бога, ходиш ли на църквата? Всеки ден хода и пала по една свещ. И се моля, майко, прибери ме. На майка си се моля. Прибери ме, не мога да живея. Пари имат много. Милиони са получавали. Но нема животни. Има сини и дъщеря. Сина се е оженил за такава, как се казва, лесбийка. Дъщерята не знам за какво. И всичко е пропаднало. Всичко. Защо? Но не може да се води война против той, който управлява Вселената. Не може да се води война. И аз го предлагам да се молиме за него. За съпругата му, за сина му, само че забравих как се казва дъщеря им. Нито дъщеря и щастие, много пари, нито сина имат щастие, много пари, апартаменти, всичко имат. Но нема живот. И тя плаче там в ресторанчето, едно ресторанче, видях и плаче, вика, нема живот. Моля се, майка ми да ме прибира, това не е живот. Какво искам да ви кажа? Тия грижи за много пари, за много апартаменти, за много натрупани, нема до никъде не водят. Ето, тия хора са нещастни. Идват при мен и викат, че са нещастни. Това не случайно ми се казва. И така, какво трябва да правим? Да оставим тия грижи, тия багажи, и да вървим на втория етаж и нагоре, да вървим към, да достигнем небето. Да вървим от етаж на етаж през този небостъргач, който като младеж го сънувах. И сега ние продължаваме тук. Апостол Павел ни предупреждава да отвърнем тия грижи, да не се грижиме какво ще ядем утре. Да не се грижиме. Вчера ми се вади брат Данчо от Швеция. Той е дошъл, натрупал е пари, работил е там в чужбина. Много млади хора, християни, отидоха в Швеция. Имаме човек там, къде е, в Финландия. Брат Тони в Германия. Други в Германия. Мирослав, нали, да се устроят хора. Събрал е пари и си е купил една къща с 3 декара и още 5 декара до нея, 8 декара и голема къща. И защото, вика, идва време, когато идва антихриста, няма да може да купуваме, да продаваме. И той ще насади тия 8 декара и мисли там да се... Виждаш ли с какво се занимават хора? Ходи там, блъска в Швеция, работи, мръзне, там е студено, зимно време, да натрува пари, да дойде тук да си купи къща и много ниви и какво ще стане? Абе човече, нали, възможно е да дойде това време и то иде, когато няма да може да пазаруваме, няма да може да купуваме. Ама аз разчитам на Бога, че Господ ще ме храни. Как? И както храни
евреите в пустинята. Как ги храни? Излизам сутрин там в градината и един пласт манна. Взимаш си манна и си ядеш. Господ ще ме храни, бе хора, не се притеснявайте. Не се плащайте, той антихрист. Не му се плащайте толкова. Господ ще ги насмете. Сега, какво ще правят, знаете, върху тия става по целия свят. И в Полша, и не знам къде. И искат да напускат едни да се махат от този Евросъюза, други искат да си останат в Евросъюза. Става върху тия по целия свят. Какво трябва да правим? Да сме спокойни. Да сме спокойни. Да оставим всички грижи в ръцете на Бога. Но не може Ради да остави майка си в ръцете на Бога. Той трябва да се грижи за нея. Църквата не може да остави тия, които гладуват, дето ми изаруват, дето са закъсани. Трябва да им се помогне. Кой с който може да помага? А това, което помогнеш на другите, то ще ти се върне многократно. Ще ти се върне. Но какво забелязваме? Че някои хора хитруват. Хитруват, идват между нас, просят, а в действителност са по-богати от мене. Разбирате ли какво става? Тогава за тия хора. И така, ние трябва да отпърлим и всеки грех, който лесно ни умота. Греха ни умота. Нали, тук ще направим една далаверка, там ще направим, която беше началото там на промените. Брат Томи заминаха, нали, пратиха, тук имаше такива помощи и на нас помощи и беха изпратили, ние с Пламен говорихме един камион там, натрупахме при Валя, нали, хората дадах, отиваме в един завод за такива дрехи, нали, и той собственик каза, там един палец, вземайте ги и пращайте в България да се обличат хора. Обаче той се развалил камиона на границата и от тук отиват, а тя беше казала, половината камион да се стъбари на Петър Велев, а другата половина на църквата в Пловдив. И той от Пловдив пастир отива там, претоварват камиона и казва на Петър Велев, не му трябва, айде, целият камион в Пловдив. На мене не ми трябва тия дрехи, бе, на мен не ми трябва тия помощи. Но тук при Петър Велев има хора, които са бедни, които беха гладни, на които трябва да се даде. Така ли трябва да правим ние християни? Господ не ни ли вижда? Не ни ли вижда? И по-надолу ни предупреждава, да не би некой горчив корен да излезне между вас, блудник, прелюбоден, който да закваси и да оскверни цялата църква. Да не би такъв да се появи между нас, ако има такъв да се кае, защото Господ не се шегува. Помислете прочие за оногова, който претърпя от грешници такова поругане на себе си, за да не ни дотекнува, когато ни подиграват, когато ни се присмиват. Охо, ти си на Божен, охо, ти си християнин. А като сестра Цецка да кажа, да, така е, защото аз уповавам на Бога. Същото сестра ми разказва, като е влезнала в Пирогов, охо, на 92 години. И тя ми казала, знаете ли защо? И ходиш и си добре. Знаете ли защо е така? Защото уповавам на Бога. Уповавам на Бога и Той ми дава сили. Е, това е. Нека чуят докторите, нека чуят там персонал. Да не се страхуваме да кажем, аз съм християнин. Най-малкото е, когато става въпрос, нали, да сте готови, казва апостол Павел, да дадете всеки му отговор за вашата надежда. Каква е нашата надежда? Че Господ ще ни храни, че Господ ще ни пази. Каквото и да дойде. И да дойде антихрист и да ми забрани да не ям, Господ ще направи така да живея без да ям. Нали? Той ще направи. Не се бойте, бе хора. Не се плашете. Не дейте да треперете сега.
ще дойде и ще ни слага печатите. И в борбата против греха не сте се противили до кръв. Има ли някой от нас да се е противил до кръв? В борбата с греха не сме се противили. Господ е промислил за нас. По-натам да внимаваме, защото ако Господ ни наказа с наказания, с болести, с други неща, да бъдем благодарни и да кажем: Боже, благодаря ти, че ми стана зле, за да ми стане по-добре като цар Давид. Благодаря ти, че ми стана зле, за да ми стане по-добре. А то ще стане по-добре, защото който е пострадал по плът, престанал е да греши. Който е бил наказван за нещо, който е пипал или е краднал и е ял бой за тая работа, след това разбира, който е християнин, който не е християнин, нали знаете, има рецидивисти, влизат и излизат всеки година от затвора, пак ги пуснат, те пак почват да крадат, но християнин трябва да спре. Ако е крал, да спре да краде, ако е прелюбодействал, да спре. Ако е вършил други, да спре, това иска Господ, за да ни вразуми. И когато идват наказания, да благодариме на Бог. Да благодариме на Бог. И аз имам в моя живот наказания, където много сериозни наказания, за Господ да ме отвръща и да отклони, да не помагам на такива хора. И сега казвам за тия помощи. Нали, видях пред Министерство на вътрешните работи един лозунг. Злоупотреби с финансови средства. Това злоупотреби с финансови средства. Некои дават пари, нали, за църквата, а тук обикалят някои хора, които наистина гладуват, които имат нужда. Но има и такива, които хитруват, които си имат пари, които могат да живеят по-добре от мен, имат повече от мен и обикават по църквите и просят. Вие знаете за такива хора, които казвам съм и за оне, дето е цел такъв пълно корито с пари, а треперност от каперници, но ние не ги знаем тия. И сега ми се обажда една сестра, къде беше от Стара Загора. Брат Петре, искам да чуя от тебе. Нашия пастир ни говори, че трябва да си даваме десятъка. Аз съм пенсионерка, не мога едва. Права си сметка, нали? Как да изкарам месец? А трябва да давам десятък. И дойде един млад пастир, вика, от църквата, не знам откъде бил там, от Хасполи, откъде и казал. Никакви десятъци, десятъци са в Стария Завет, не ги слушайте, няма да давате десятъци. И ние сме объркани, какво да правим сега? Еми аз ти ви казвам също, десятъците са за Стария Завет. И ето ние не събираме десятъци тук и винаги има средства, с които да се плати тук или найем, или нещо друго, или тока, или където и да е, пари се намират. За новия завет няма десятък. Обаче много хора се надяват на десятък. И казват, аз като дам десятък, Бог е обещал, изпитайте ме в десятък, в даване. Да, в даването съм съгласен. Давайте дарения, когато имате и имате възможност, давайте на сиромасите, на гладните. Нахранете бедните, нахранете гладните и ще видите как ще ви се върне благословението, те ще ви благословят. Те ще ви кажат, Бог, макар и да не са много вярващи, но като кажат, Бог да те благослови, Господ чува, че си дал на сиромаха, че си дал на гладния. Че си дал на гладния, а пък има друг стих, който казва, който дава на богатия, ще осиромаше. Който дава на богатия за някаква задача, нали, вместо да получи благословение, ще му сиромаше. И тук ни говори апостол за това, че нашите бащи са ни наказвали, нашите родители са ни наказвали.
И сега всеки да ти направи сметка, наказва ли детето си, когато върши престъпление? Ели го гали? Ели го гледи? Обади се от Бургас един младеж и казва: аз съм много разгледан, на 25, на 26 години съм. Майка ми е вярваща, Бог ми дава видения. Бог ми даде видение, че дядо ми ще умре, еди когато той почина. И сега ми дава видение на мене, че аз ще завърша живота си в затвора и ще ми прибият от бой. А аз съм глезен син и се бия с моите връстници, защото съм разглезен от родителите си. Иска да дойде при нас да се молим за него. И започнах да взимам и трева, нали, да се другирам. И ме вкараха в някаква, там във Варна има някаква православна, православен... Комуна. Комуна. Комуна, някаква, той е род. Но и там се сбиха ми и свърлиха от там. И той си признава. И виновни са моите родители, защото ме разгледиха. Разгледиха. И той ще дойде в събота, може би, да се молиме за него. Христос се казва, нали, аз сънувам за един Христос от Бургас, впрочем от Бургас, а той във Варна отива там, нали, на тия събрани. И затова не глезете децата си, но ги учете на страх Господен. И ние да имаме този страх Господен, да не би да пламне Божия гнав срещу нас и да ни отхвърли и да се чудиме после: ама Господи, да нема грешка, и Господ да каже: грешката си ти. Всяко наказание не се оказва да е за радост, а за скръб, но отпосле на обучените чрез него то принася мирен плод на праведност. Така че и ние, които получаваме или наказание, или разболяване, или някой път го правиме от немарливост, от бълба и тлък, или от нещо друго, да си направим сметката, дали уповаваме винаги на живия Бог. И ако не сме уповавали, сега да чуем това увещение, увещание: укрепете отпадналите ръце и отслабналите колене. Отслабнаха ли ни коленете? Отслабна. Той е COVID. На мене специално коленете ми отслабна. Отслабна и ръцете, и коленете, след това боледуване от тази бронхопневмония. А за ово краката? Мога се за тебе краката долу как са? По-добре са. Краката ми са по-добре. Нали? По-добре са. Сега слава на Бога. И затова укрепете краката и укрепете и колената. Господ да ни помогне. Но за да ги укрепиме, трябва да си направим прави пътеки. Да не ходим по криви пътища. Не може и това може, и онова може. Не може. Има неща, които не може. Трябва да правим това, което Господ казва. И тук нещо, което е много важно, ако го имаме, ще имаме и победа. Залягайте. Залягайте от нас зависи. Да имате мир с всички човеки, доколкото зависи от вас. Залягайте да имаме мир, а не да воюваме с той и с оня. Залягайте да имате мир с всички човеки. И още едно нещо. И да имате святост. Да се освещаваме. Да се пазиме от всеки грях. И това може, и това може. Нали? Има нещо, което аз не мога да го изпълня. Аз вярвам, че това е от Бога. Има една песен, която името ми там ли е, нали, за едно, един младеж, който не слушал майка си, кажи, че, нали,
че е повярвал и така нататък, когато я чух за първи път, преди 50 години, може би, на Дъбчето долу, я пееха. И аз се помолих, защото майка ми беше починала. И тя не знаеше дали съм повярвал. И аз се помолих и казах: Господи, майка ми знае ли, че ние с сестра ми сме повярвали? И тогава сънувах, че се намирам в някакъв стъклен град. Всичко беше от стъкло. И на стълбите, на едни стълби, така на едно хълмче, стоеше един около 2,5 метра грамаден мъж и ме попита: какво те интересува? Дали майка ми знае, че ние с сестра ми сме повярвали? И той каза: знае. Майка ми се намира в този стъклен блок и тя знае всичко. Тя вижда всичко, знае какво става с децата. Знаят какво става с нас. Но тя има нещо против вас, двамата. Не произнасяйте името на човек, който не присъства на разговор. Не произнасяйте името на човек, който не присъства на разговор, защото ставате първо причина за хулене. И на другия ден отидах на работа. И бехме си събрали колегите и си говорехме преди да започнем работа и покрай нас мина един началник на склад, Кулеп се казваше. И аз като отмина, и вижте, не съм казал лоша дума, отмина, казвам: е, ако всички хора беха като Кулеп. А той беше един човек, абе, слънчев човек, на всеки човек усмихна. Как си, Петре, какво? Аз ходам, за мен, при него ходих всеки ден за материали. Нали, с искане там, изписвам материали при него, как си, ама слънчев човек. Той мина и си замине. Викам, ако хората бехме всички като него, колко по-добър щеше да бъде живота ни. И моите колеги, като почнаха да го псуват, та той е най-добрия човек, та той е мухлук. Аз се панах да говоря. Викам: Господи, казах добра дума, не лоша. Разбирате ли, не можем да изпълним и аз. До сега не съм изпълнил и не смея. От време на време кажа за някое нещо и другите почват да го плюят и да говоря. Защо? Защото има егоизъм. Ние сме страшни егоисти. Искаме ние да сме най-отгоре на купата, другите долу. Който ще да е? Та той ли бе? Та Бойко ли бе? Та он е ли бе? Та тия ли бе? И се сравняваме и ние ги слагаме в краката си. Та той ли бе? Та тая ли е тая? Метицата ли бе? Та тя ли бе? Затова много сме далеч от светоста. Мили брати и сестри, това, което Димчо ви показа, много християни може и ние да се намериме там. При целия си живот те са отдумвали други, клеветили са други, а са християни и са ходили на църква. И той, който му се е дало това, и той е християнин, ама и той се е намерил там. И ангела вика, ги хваща душите, ги пърля там и казва: там до съда. Ще чака страшния съд и там ще се прецени дали делата ти са добри или лоши. Дали думите ти са добри или лоши. Думи добри, имаме, нали, една песен. Дали думите ни са добри или колко думи изговаряме днеска, нали, за братята, за сестрите, за хората, за управниците, за тия. Имаме ли казани една добра дума? Да говорим, бе, този човек, моят сет е много добър човек. Нали? Ели говорим, бе, тоя ли? Тоя хитрът. И ако биваме наказвани за тия неща, да благодариме на Бога. Защото ако ние вършиме грехове и не биваме наказвани, и не биваме изобличавани, тогава сме незаконно родени деца. Тогава сме незаконно родени християни.
Дошли сме в църквата, но сме незаконно родени. Гледайте да не отбегнете она, който изобличава. Гледайте да не го отбегвате. Напротив, благодарете на Бога, че ви изобличава. Да не би да сме като Исав, който заради една паница леща се отказа от първород. Аз знам, че има хора, които са се отказали не за една паница леща, но за малко повече. Аз съм ви казвал, нали? Предложи ми се. Заминаваш за Англия да учиш богословие, връщаш ти и ставаш председател на 50-тия съюз или на Конгрешанския съюз. Едни пък ще те направим митрополит. Вие разбирате ли как ги правят? И те устояха на думата си. Устояха на думата си. Аз се отказах. От тези заминах. И като се върнаха, един стана председател на 50-тия съюз, а другия стана председател на Конгрешанския съюз. Държавна сигурност устоя за думата си. За тях. И аз съм сигурен, че и много митрополити са били изпратени да учат некъде и те са ги назначили и са станали митрополити. Но тогава сънувах сън, че двама от тия братя са шосето надолу към Арци, при високите върби, там се казва това място, е прорезано с един прорез от тук до стената, и като погледнах надолу е бездна, а на другия враг стои един 3 метров ангел. И надолу на 5-6 метра, 5-6 метра, две талпи, така са сложени талпите, да не талпи, една талпа, но две гради има такива, две гради, там и тук, и една талпа, тя е сложена така върху тия гради, и двамата пастири проповядват и ходят по тая талпа. И говорят и проповядват. А ангела ги посочи и казва, а те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Значи, тълкованието е за вас. Знаете ли какво стана с тия пастир? Единият се разболя и си отиде много болен. На другия почина жена, той се жени за друга жена. И тя се разболя от рак и тя почина. Сина му се разболя от рак и той почина и накрая и той си отиде. Какво стана? Отидахме, нали, да учат в Англия. Но за да отидат да учат в Англия, трябваше нещо да направят. Трябваше да подпишат една молба, готова молба. И тая молба ми я предложиха и на мене. И на нея пише молба от Петър Иванов Велев, жител на град София, еди кой си блок, номер и като другаро началник на Държавна сигурност. Моля ви да ме приемете за ваш сътрудник. Обещавам да изпълнявам безпрекословно всички заповеди, ваши заповеди и наредби. Тия хора са подписали такава молба. И са продали първород. И закъсаха. Закъсаха. Затова внимавайте някой от вас да не продаде първородството си за нещо подобно. Абе ще идваш тук, нали ще ни даваш информация какво говори това Петър Велев, какво се обажда, Димчо обажда ли се, нали Панчо обажда ли се, да ни даваш някаква информация. Ето, загубваш си първородството. И утре ще казвам, Господи, нали трябва да се покоряваме на върховните власти. Вижте колко хитро действа. Ами ще се покоряваме на върховните власти, ама не да продаваме първородството. И това, което говорим е, че има да стане. Гледайте да не отбегнете
гласа на оня, който говори, чийто глас тогава похлати земята и който сега се обещава и казва, още веднъж аз ще потреса не само земята, но и небето. Думите още веднъж означават, че колебливото, като сътворено, ще се измени, за да пребъдва не колебливост. Кое е колебливо? Това е нашето тяло, това сме ние. Всичко колебливо ще се измени, за да пребъдваме. И до тогава да внимаваме на Той, който ни изобличава. Ние, които приемаме царство непоколебимо, нека пазим благодата, с която да служим благоугодно Богу с благоговение и страх. Е, това е много важно. Много хора служат на Бога, но не с благоговение и страх. Те са с една самонадеяност, с едно пренебрежение. Искам да ви... Понеже стана дума, на миналия път говорихме за непочитането на Света Богородица, майката на Исус, и се спомних един случай. Една година на Леля ми Ана, Панчо, помниш ли Леля ми Ана? Да. Тя живееше на Долно Камарци, вдовица, но беше много гостоприем. И една година отиват на гости пастир Маноло и съпругата. И двете, и двамата са хора с висше образование. Пастир Манолов е завършил в Англия. А съпругата му работеше в Радио София. Оттам се познават път с сестра. И може би оттам е станало дума и те са отишли. Една зима отиват на гости на Леля, тя ги посреща, радва им се. Тя беше много гостоприемна. Обича и винаги в нейния дом имаше нещо, правеше разни тутманици, баници и се да посреща някой, като дойде и много се радваше. Посреща ги, радва им се и след вечерата им отваря вратата, спалната, където ще спът, в тая спална гори печка, отоплителна печка с дърва, нали, така е на село. Обаче съпругата на пастир Манол вижда насреща иконата на Света Богородица и казала така с презрение към иконата и казала, коя е тая с тая капела на стената? Коя е тая с тая капела? Леля кротко й отговори да каза, не знаеш ли коя? Това е майката на Господ Исус Христос, Дева Мария. А това не е капела, а това е ореола на най- святата жена на планетата. Ха! Ние не я почитаме и не я уважаваме. Ние вярваме и почитаме само Господ Исус. Тя си замълчала, Леля. Казала им лека нощ и си отива да спи в кухнята. Който идвал на село, знае, вие идвахте там, че кухнята е малко по-натам, а спалнята е оттатък и те спат. По едно време, посред нощ, Леля ми, почва да се дави. Цялата къща е изпълнена с дим. А уния, двамата проповедника и съпругата му, Маноло беше, нали, добър проповедник. Кихат, кашлят, там викат, помощ, помощ, помощ! А те като некой е станал от тех и е бутнал тюнците. И дървата горят и продават да пушат. И Леля ми като отвира, отваря вратата, кълба от дим. И бързо отварят прозорци, врати, за да може да се излизат навънка на студа. Облекли се, наметнали от дела, зъзнат вънка през зимата. И накрая, нали, проветрява се къщата и сутринта бързо-бързо взимат първи влак и се прибира пастир Манол и запругата му. Мисля, че се казваше Кукушева или нещо такова.
Мислите ли, че е случайно това? Коя е тая с тая капела? Тя не знае ли коя е? Те не знаят ли коя е? Нали? Не знаят ли? Но наскоро след това, Лена ми разказва, че след този случай и казват там комшиите, че на площада имало едно семейство, което колата им нещо се е повредила и те не могат да си приберат. През зимата е това, нали? И те молят, търсят, нали, под... нека да е някой да ги приеме да преспат. Молят се там на хората, но никой не ги приема и вземат доверие. И тя се дига, отива и ги викат и ги прибира. Да преспат при нея. Спът при нея, нали? И сутринта става рано, вечерта няма превози, вече влака е заминал, последния влак, няма рейсове и те няма къде да спат хора. Колата им не работи в студа, ако може някой да ги приеме някъде, да ги посклони, обаче никой не ги приема. Тя ги приема. Спът те у нея, сутринта става и си тръгват рано-рано и жената казва, тя ми го е разправила, това ли е. Твоя дом е свят дом. Този дом е свят дом. Как така е свят дом? А когато те виждат иконата на Света Богородица, тия хора казват, абе ние сме млади хора, раждани сме след 9 септември, нищо не знаем, нашите родители нищо не разбират. Вие сигурно сте на Божна жена. И тя им е поговорила сигурно, вече това са говорили за вярата, за Бога, а тия са, не знаят нищо. Но като става сутринта, тая жената казва, този дом е свят дом. Защо бе е попитала Лена? Ами тук сънувах сън, вика, че тая стая, в която е иконата, от нея излиза светлина и огрява цялата стая с някаква особена светлина. Особена светлина. И тия хора си заминават. Защо ви го разказвам този случай? Това е действителен случай. Говоря ви истина. Защото тия хора са невярващи. Закъсани са. И на тях Бог им дава светлината. А тия са пастирска жена и пастир. И то много известен пастир в 50-те среди го знаят сигурно. Пастир Манол. Завършен в Англия. Коя е? Тая с тая капела. Коя е тая? Разбирате ли? Това пренебрежение. Какво е това? Гордо! Гордо! Бог да им прости, те са покойници и двамата. Но аз ги разказвам тия неща, защото виждаме това презрение. И още нещо искам да ви кажа. Брат Томи ме покани да ходиме с него по селата и селата около Елимпели. Вие знаете, брат Томи Караколев е пастир в Кара Елимпели. Но там много от сестрите, братята закъсани, семействата им закъсани, болни, всички болни, цели домове. И ние от дума на дума почнахме да ги разпитваме, какво да сте направили, да сте викали духове, да нещо да сте занимавали. Не, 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 и накрая се разбрах каква е работата. Минава един брат, да не му казвам името, покойник и той от Божия църква, минава от къща на къща и им казва, какво е това на стената? Това е иконостас и това е кандило. Всичко това фърлите на Буку. Фърлите на Буку. И те фърлят. И след като са си изфърлили иконите, целите домове са болни и ние ходим с Томи от къща на къща. Но някой пък са се престарали и са изфърлили иконите в външната туалетна. И тия хора не получиха изцерени. И с брат Димчо отиваме тук в Младост. Да не помниш? Да, бе, помня. И мъжа болен, сина болен, жената болна. А много набожна, нали такава, много ревностна християнка. И също
Същата история. От дума на дума и свърлени коните и резултата, аз забравих какво стана. А сина и след като изсвърлят иконите, сина и го фаща такъв демон и почва да изсвърля всичко от къщата. От всичко, почва да изсвърля всичко. И апартамента беше гол, няма нищо. Аз съм забравил някаква работа, не? И свърля и той умира, нали? Той умира сина, и мъжа, и тя остана сама. Тя остана сама. А има една галя до тоя големия там, тия знаеш се, че галя в на кое беше тази улица, бе? Не знам, с тебе ходихме ли. Къде? Абе галя тая, той е големия най-големия номер едно, хит. А? Мол. Да. Галабина ли? Галабин. Да, става верно. Нали не знаеш Галабин? Тя почина. Знаеш кога направи? И ми също. Вземали коните и ги пърли в кофата за Бакун. Да. И аз си казвам, оттам ти е проблем. Не ми е оттам проблема. Не ми е оттам проблем. Абе оттам ти е проблема, покай се бе момиче. Какво означава това? Да изсвърлиш образите на Исус и на Дея Мария в кофата за Бакун. Какво означава? Смирение ли му викате вие това? Ага. Това смирение ли? Ами, само да накъсаш снимката на баща ти и майка ти, ще го направиш ли? И ще ги пърлиш ли снимката на баща ти и майка ти в туалетно? Казвам го това, защото разбирате ли откъде ни идват проблемите? От гордост! Да. От гордост! Духовна гордост! Това, което между другото, нали, вие знаете, аз съм ми разказал за патриарх Кирил, какъв сън съм сънувал и какво видение имах за него, нали, че той не се е спасил, патриарх Кирил. Но той пише в неговите там трудове. Понякога отклонението започва от духовната гордост. Отклонението започва от прекалената привързаност към съответното вероизповедание. Прекалена привързаност. И почваш да кулиш другите, почваш да мразиш другите, почваш да клеветиш другите и се чудиш защо работите ти не вървят. Защо, които не са от твоята деноминация. А ние какво чуваме от какво четеме, какво казва Господ Исус Христос. На всяко място, където двама и трима са събрани в моето име, аз съм там посред тях. И когато хулиш християните, събрани в Божието име, ти кого хулиш? Той, който е при тях, който е до тях. Кого хулиш? И ето тия наказания, които получават тия хора. Некои ги приеха, но некои не ги приема. Ето Галабина не иска да чуе. Други приеха и се оправиха, оздравяха. Признаха, оле, какво сме направили? Господи, прости ни! Прости ни, Господи! Изсвърлихме ти иконата, изсвърлихме нали, канделото, изсвърлихме го. Защо? Защо го изсвърлихме? Ама те ни казаха, че това са идоли. Ма какви са идоли, бе? Исус Христос идол ли е? Исус Христос идол ли? Не ми се говори това, което Димчо ми каза по пътя за един брат наш. Какво е казал за Светата Троица? То не е заговоренето. Да, това добре да не се говори. Това не е заговорене. И той ходи на църква при Еленковта. При Етански. При кой? При Етански, сега е при Етански. А, сега е при Етански. Преди беше при Еленков. При Еленков, сега е при Етански. Разбирате ли, това са хора, които са се възгордяли, които не знаят какво говорят. Да говорят нещо против Светата Троица. Ма, къде си тръгнал, бе, човече? Къде си тръгнал? И после ще пита, откъде ми дойде? Оттам ти дойде. А от това, че нищо не му идва, той го говори, а ето, нищо му нема, от това какво означава? Означава, че е незаконен син. Незаконен. Че е незаконен си.
Тие дето ходят, псуват Бога и нищо им не им се случва, какво ще им се случи? Наведнъж им се случи. Но аз съм свидетел на такива. Свидетел съм. Аз съм Божи свидетел на Бога. Какво стана с тия, които напсуваха Бога? Няма ги. Няма ги, отидаха си. Един мой колега, нали стана дума за мен, че бай печо е на Боже, бай печо верува в Бог, има Бог и той напсува Бога. И на много скоро време го докарах умрял. Отиде си. Отиде си. Другия, той беше със самочувствие. Аз не съм знаел, че брат му бил началник на трето районно управление. А той началник на трето управление е казал на брат Атанас Ризо. Апа, Наско се прави, че е забравил. Вика, аз съм забравил. Как ще забравиш? Викат го в трето районно и го уволняват, той работеше в управлението на ЖП-то нас. И му казва, тоя Петър Велен ще го побъркаме и ще го караме в Луна. И ни му кажи да спре да събира хора там младо, защото така ще направиме, че ще отидем в Луна. А неговия брат е работил при мене. И то негов брат, като станаха промените, нали? И в НДК имаше евангелизация. И той ходил на евангелизацията и се връща, идва при нас и почва. Бай Пешо, ходих там при тия от Божия църква. Тия са луди, бе. Всички са се повъркали. Тия някои там говорят на някои езици о, имитира нещо. Хи-хи-хи-хи-хи-хи. И го питам, а Сенчо, може да ти задам един? Кажи, бай Пешо, къде е Коце, бе? Ами Коце умре, бе. Коце изгни, бе. А викам, знаеш защо изгни? Защо? Защото пред тебе и пред тия колеги напсува Бог. А, не е за това. А викам, ами ти си тръгнал на там, бе. И ти си тръгнал. Какъв Бог е? Няма никакъв Бог. И като го стисна нещо тук за гърлото, и не можеш да говори. Дойдеха, вземаха го, откараха го в някаква такава перничко, там имало някакъв за белодробни. За такива белодробни заболявания. И оттам Асен го докараха умрял. И като отидахме на гробищата, беше в, както и да е там на гробищата, и вървиме след ковчега и моя шеф ми каза, той дето върви след ковчега е шефа на трето районно управление, той е брат на Асенчо. Той е, който е казал, че Петър Велев ще го объркаме, се наложи с него двамата да погребаваме брат. Това ви казвам, това го говоря в Божия храм. В Божия храм. Това ще го накараме да го побъркаме, хора ще направим. Човече, внимавай, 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 не се подигравай, не гледай с пренебрежение на иконата на Исус. Защото вече някой чух, че говори. Ама вие там се събирате, а вътре вика има някаква икона. Е, какво като има икона? Е, иконата на Исус. Кой е той Исус? Той, дето умрел за мен и за вас. Кой е той? Чие е той образ? Но това не е Исус, вика. Той е Исус. Има друг образ. Защото сега го рисуват или по филмите го дават с черна коса, ама той бил мургав някакъв, като арабин, не знам какъв бил. Аз обаче знам, че е той, защото много пъти, когато го сънувам, знам, че е той. И той ми казва, няма нищо общо между мене и Ванга. Това са две съвсем различни и противоположни неща. Противоположното на Исус кой е? Антихрист. Духа на Антихриста. Това е духа на Антихриста. Така че тия отклонения ги споделям с вас, внимавайте, да не би да се присмеете и да се подиграете и да послушате такива учители и свърли иконата от дома
си и Господ ще те благослови. Бърлия кофта за Бокук. И тия, дето го направиха, всички закъси. Заедно, също и Калабия. Нали, Цецка познава. И когато отиваме и говориме там, покай се, кажи, Господи, съгреших, прости ми. Не, не е за това. Не, не. И страда. Защо страда? Защото е упорита, не иска да се покрая. Добре, ако имате още въпроси към прочетеното, има много да се говори. Това е много сериозно предупреждение към всички нас. Бог ще потресе земята. Всичко, което е по земята, ще изгори. Това казва апостол, това казва Святия Дух чрез апостол Петър. Всичко, което е по земята, ще изгори. Елементите или стихиите, а думата стихия е гръцки, означава елемент, ще се разложат. Какво става с разлагането на елементи? Това, което стана в Чернобил. Това става. А това е само предупреждение, че това ще става. И земята се готви за огън. Показаха, нали аз го видях в телевизията, показаха в Сибир, нали, разровиха снега там, едни геолози, разровиха снега така малко и с една запалка. Штрак, бух! Газ. Отдолу готови газове да пламне земята. Сибир, в снега. В снега. Вика, има достатъчно газ за отопление на цялата планета. Те си говорят, нали, за икономиката, че има достатъчно. Има. Има, ама като пламне един път, ще видите какво има. А какви трябва да бъдем ние? Какви трябва да бъдем, за да не... Да не изгорим, или като? Няма да изгорим, ако се променим за миг на око. Защото няма да изгараме, ние ще сме железо. Железото не изгара. Ще станем някакъв материал, който е по-твърд и по-устойчив от железото. Защото желязото го яде ръждата. Желязото го яде ръждата. Но има нещо, един пример, не знам дали го знаете, че магнита и Господ Исус е като магнит. Той привлича грешници. Но светците не ги привлича. Защото светците са като златото, а грешниците като ръждата. А ръждата се лепи на магнита. Но златото не може. Той, който мисли, че е златен, нали, че е непогрешим, няма да може да влезе в небесно царство. Затова аз чух, нали, преди 2-3 години, 17-та ли, коя беше, говори, говори на този народ, говори, че себе праведните няма да видят лицето на Бога. Себе праведните, тия, които си мислят, че са праведни, няма да видят лицето на Бога. Праведни ли сме? Само чрез кръвта на Исус. Само чрез кръвта на Исус. Само чрез жертвата на Исус. Добре, има ли въпроси и отговори? Кажи, брат. Преди много-много години аз бях грешник и не знаех това, съзволявам, покаявам се. Има малки икони, съм ги изгорил. Ти ги изгорил? Да. Еми, изповяда си греха сега. Кой ти каза да ги изгориш? Еми, тогава не съм разбирал. Тие по евангелски си църкви. А, евангелски църкви каза изгорете икони. Една на този, на Зрецо, в Рила, как се казваше този, и още една друга, някой на друг. В Рилския манастир, как се казваше в Рилския манастир. Свети Иван Рилски. Той има някакви такива. Малки и полки, да. Съжалявам, покарвам се, Господ да ми прости това. Амин. За вас се извиняваш повече. Братя и сестри, да изповядам и... Малко по-отсвалия, да. Братя и сестри, да изповядам и майка ми е хвърлила такива икони поради съвет на проповедници. И аз съм хвърлял икони, унищожавал съм убити, Бог не ми прости, молете се за нас.
Милост Господи. И пак по-добре само си ги избил. Абе, горко има тия проповедници, бе. Тия фарисеи, бе, тия светци. Не, не, не. Да кажа, че когато имах видение в съдината и видях Господ Исус Христос, същия беше на иконата, същото го дава в Гециманската градина, тая икона. Същия образ, същото, абсолютно без никаква работа. Когато се сънува раз. Да. И пак да кажа едно такова свидетелство. В Гърция там, където съм, поради една наша близка, работеше по един възрастен човек. Този човек беше псалтир в църквата. Цял живот. Псалът. Певец в църквата, да. И този човек беше много благословен, със семейството, децата му. И когато се запознаваме така поради нашата близка, която работеше при него, аз му донесох на радиото. Християнско радио, там евангелска църква, която излъчва. И този човек с удоволствие го слушаше, поне в християнското радио, нали, не обръща внимание на деноминациите, обръща внимание на символа на вярата и на Словото Божие. И този човек на една прекалена възраст, се новороди, вярно се новороди от Бога и сънува Господ Исус Христос, как излиза от сънува Света Богородица, т.е. страшна слава, голяма слава. И от нея излиза по някакъв начин, забравя точно как го обяснява, той е Исус Христос. И вижда Исус Христос и той човек се премина на дълбока старост и имаше един благословен живот, православен християнин, който е за завиждане от много хора. Цял живот служи на Бога, вярваше, беше псалът си на църквата и така Бог го прибра и вярвам, че да се молим, нали, да имаме един такъв благословен живот. Да пръчам и как да кажа, без много скърб и благословен беше, винаги радостен и така. Бехме на сватба на, не знам дали на Тенка или на Мата, те се ожениха без сестри за двама братя. Това също е забранено в църквата, защото когато единия брат се ожени за едната сестра, какво става тогава? Те стават една плът. И тогава той става брат на другата сестра. Нали? Става брат на другата сестра. И другата сестра, като се жени за брат му, фактически се жени за брат си. И църквата е забранила това, нали, двама брата, да не знам, една от двете беха, но беше в Дивотино. И тогава един старец там, дядо на 90 години, аз го заговорих и го попитам, дядо, на колко години ти? Не знам, то беше преди, може би, 30-40 години, защото те сигурно имат сега деца, мата и Денка на 20 години. На колко години си, той вика 90 и не знам колко години. Викам, сигурно си бил овчар или по... На чист въздух си, той казва, о, 30 години в мината, вика, съм работил. И заговорихме с него и той вика, дълголетието, вика, не се получава от планината и от полето, от Бога. Господ дава живота, Господ го отнема. И стана дума за... Не знам как стана дума, така че някаква в Дивотино един офицер влезнал в православната църква, извадил пистолета и бам в тялото на Дева Мария. Бам в тялото на Исус. От Дивотино, той го разказва. Застрелял по това. Никакъв Бог няма, нищо ми няма. И наскоро вика след това, както си е, вади си пистолета, за да го чисти нещо и срещу него седи сино му. Пистолета гърви и в сърцето на сино му, тук в дивото ни вико го знае целият район. Няма ли Господ?
А ставаше дума, що те са от Божия църква там, нали? И стана дума за иконите и той всяка подигравка с образа на Исус, това аз ти го казвам, вика, аз съм от Божия църква. Но не може да стреляш по образа на Исус и по образа на Дея Мария и да... Ето това стана, вика, в Димотим. Офицера застреля сина си. Застреля сина си. Така че тия неща може би си въобразяват атеистите, че това са измислици. Не са измислици. Не са измислици. Господ да ни е на помощ. Кажи, брат си. Аз две неща да кажа. Сина ми преди 2 години беше на лагер. Не помня, мисля, че към Панско бяха карали. И рейса беше спрял на Панско, мисля, че няма значение, в някакъв град. И бяха минали целият лагер през църквата. И децата, кой разбира, кой не разбира, и едно от децата е така нещо направил на иконата. И после сина ми ме пита, бе, хубаво, добро ли е направил, нали? То е ясно, че не е добро, ама така споделя. И аз му казах, това е много лошо, което е направил. После ученик също се направил много лошо нещо. И няколко дена по-късно вече са се върнали от лагера. Явно е било за кратко лагера. През учебно време детето се явява с гипс, гипсирана ръка и вика, тате, знаеш какво стана? Това дете, дето правиш така на иконата, че ще се ноше удря нещо. Да, паза, се е да, му се е счупила ръката. Викам, прави ето, причинно-следствена връзка. Причин. И другото, което исках да попитам е, имам календари от стари години с икони, и се трупат и сега не знам... Всичко друго маха. Не знам какво ги правя, смисъл, трупам ги, после ги носа в мазето, там ги смачкам, не знам, като се натрупат много, какво да ги правя, хем да ги хвърлям. Ами, какво да правим? Може да ги изгорим, да се помолим, защото не могат да седат мазето тук, хвърлени там от календарите. А по принцип, имаше протести против това, че на единицата имаше образа на Свети Иван Рилски, нали помниш? И църква. И го направиха нещо, да. А? И го направиха на, нещо. На лев. На левчето, бе. На лева. На лева. И мисля, че църквата беше повдигнала. Проче това е, нали, кощунство с образа на Свети Иван, нали? Нали тия пари. Човек на човек, те може би искат да кажат, че му дават чест, ама не е редно. Така че нема, според мене нема нищо страшно, нали, да бъдат изгорени, да не бъдат хвърлени в кофта за бутук. На всеки лев, ето го, иконата на Свети Иван Рилски на герба. Той и на хартияния беше така. Е точно по Свети Иван Рилски, който не е искал да има никакви пари. Да. И е върнал парите на цар Петър. А това е в най-голям брой. В най-голям брой. Защото другите са все по-малко. Колко е става. Така, брат Димитър нещо иска. Аз трябва да внимавам с тия работи, защото аз имам такива, точно такива икони, големи икони, а от хода ковчиите са безбожници и да не... И трябва да отварям вратата да ги видят като виждат, плащам по това, и да не хулат. И да не хулат? Да. Ами те си отговарят такова хула, ако от тях... Аз трябва да... Ако от техна страна се хули, от ваша се прославя. Моята къща е пълна с икони и влизат, може да се посмиват някой. Аз не съм купил ни една икона, исках да купа една от Сърбия, обаче една сестра я плати там предварително, вика платена. Викам, чакай, иска да си купа. Икона на Свети Иван Богослов, там от един сръбски те рядко се намират. Манастир.
И, но ми направи много такова впечатление на тия хора. Много смирени там в този манастир в Сърбия. Унасите, служението им, усмихнати, нали, посрещат хората. Личи си, че тия хора са пълни с любов. Личи си, бе, пълни са с любов към хората. Смирени, кротки. Всички други икони в моя дом са ми подарък. Всички тия, сега понеже Антуанет е имал някакво видение, че има някаква икона, която ми пречи на мене. Получих една от братята Васко и Петко. Тайната вечеря е толкова грамадна икона. И на английски, те от Англия влачат. Защо се я понеси толкова голема икона? Ли картина на тайната вечера. И отдолу пише на английски, започва Отче наш на английски. И аз съм я служил там. Но сега ми пък донесе този от Благоевград Юли. Ми подари една икона на Йоан Павел II. И опаковала, като сидиш в дома, тогава ще видиш какво съм ти подарил. Отивам аз, разопаковам я, служих я там над радиото отгоре и се помолих. А бех си легнал вече и се помолих. Казвам, Господи, Йоан Павел II, една там от Еквадор е писала някакво откровение, че е в ада, че се мъчи. И попитах, само и казах, Господи, Йоан Павел II, при Тебе ли е? И такава сила ме изпълни, че щеше да ме дигне от кръвата. Такова помазание и такава сила ме изпълни. При Него е. При Него е. А те пише Йоан Павел II и бил съсипал Съветския съюз. Как че съсипе Съветския съюз Йоан Павел II? Той бил виновен да се разтури Съветския съюз, да се сипе Съветския съюз, глупост. И затова бил в ада, защото се борил Съветския съюз. Е, голяма скъпоценност е отнел да. Света. И сега какво да ги правят? Пращат ми, носят ми икони, той ми носи тайната вечеря, той ми носи една малка иконка на този католическия Евгений Босилков. Ами мъченики за Христовата вера. Мъченики. Ама той бил бил се изказал некъде, че протестантските пастири с право са ги натикали в затвора. Къде се изказал, не знам. Но чухме за него, нали, че са го осъдени на доживотен затвор. Неговата сестра е дошла на свиждане в затвора и му казала, братко, радвай се, адвоката каза, че те осъждат на доживотен затвор. Той се усмихнал и казал, сестро, няма да стане на доживотен затвор. Няма да стигне до там. Тази нощ Господ Исус Христос ми се яви и каза, Евгений, утре си при мене и на другия ден го разстрелях. Утре си при мене. За кого го обвиниха? Измислиха му, намерили една честитка някаква такава от Белгия, честито Възкресение Христово от някакви белгийски християни, които били мафиоти, били не знам какви и не знам що. Измислите. Какъв е той? Католик. Какъв е? Българин. Мой брат. Аз не съм католик. Ама е мой брат. Йоан Павел II какъв е? Мой брат. Кого проповядваш? Исус. Исус! Затова той, като ме чуе, Митко Царски ще каже, Христо Куличев, като идвал Йоан Павел II, му целунал ръка. И викам, добре ме, целунал ръка на християнин, бе. Какво като е целунал ръка, бе? Апостолът казва,
приемайте се със свято целование. Един друг да си на, да се целуваме. Какво като съм целувал ръка на свещеник, кой е там от Брезник, вика. А аз вика да хода му целувам ръка на Павел Игнатов и на той и на она, нека свещеник целувам ръка. Какво като си му целувал ръка, бе? Абе Аврам се поклони, абе Яков се поклони на брат си Исав. Не може да се кланаме, ние се кланаме само на Исус, на никой, на поповете не се кланаме. Не се кланайте. Отива човек при него и той го благославя. Ами ще се поклони и на благословителя, и на Господ. Защото, но ти да, се кланаш на Бога, той те благославя. Боже, то страшно има. А кой е това? Гордост. Гордост. А като се смириш, какво правиш? Ма, ние на времето, нали, като бехме деца, ами аз като срещна Вучо ми, Леля ми, Чичо ми, имах четирима чичовци, имам четирима вучовци, Лели, Вучо, на всеки целувах ръка. И те те прегърнат, радват и аз им целувам ръка. Какво значи като ми се? Ами смиряваш се пред него, оказваш почет на Чичо ти, почет на стринка ти, почет на роднината. Какво страшно има в това? Какво страшно има в това да се смириш и да се поклониш на Чичо ти и на Вуйчо ти? То не им се покланаш, ти ги обичаш. Ти се смиряваш пред те. Но какво да правим? Такова време идва, когато хората бъдат, апостолът пише към Тимотей. Какви ще бъдат? Горделиви, надменни, хулители, непростителни. И там, знаете, колко неща са изброени. И дали ни нема вътре там, в този списък. А ако ни има, милост Господи. Милост Господи, помоли да се смирява. Защото нема с гордост и с себеправедност да влезем в небето. Ние сме от най-праведни. Ние сме па още по-правени. Още по-правени. Добре, има ли други въпроси? Да. Има едно допълнение, това е като весен. Значи във връзка с това, което казахте, то е като една радостна новина, защото Германия е една от най-големите европейски държави. И погледнах, хората на първа страница дават новия алтар на Свети Георги. Точно както си е по нашите канони, да. А даже не е по техните. И отделно бяха намерили много древен такъв археолозите сребърен барелев. Точно как един християнин целува ръката на апостол Петър, а други от другата страна на апостол Павел. И отделно имаше неща около кръщението и това как си измиват краката във връзка с това, което казахте. И тия немски археолози го дават и показват пътя на първите християнски общини. Какво са правили, да. Да, това е толкова стародавно и толкова свързано с човечеството, че няма как да се коментира повече. И друго, което исках да кажа, тук имаше един, да го наречем, езуит. И той защо се говорило за най-новата история на България? Викам, а ти откъде ще го научиш това нещо? Откъде ще научиш, че българските комунисти и руските болшевики, да сложим и талибаните, са тия, които взривяваха храмове и го направиха 16 април 25-та година. Малко ли хора загинаха тогава? Викам, ти млада си отлегово дошъл, но на нас като софиянци това нещо ни боли, нали, за тия неща. А отделно това, което са правили в Русия и с монахините от Новодевически манастир и така нататък. И благодаря на Господа, аз му казах, ти похулиш, защото ти е да кажем на друго место, при масони, и слава Богу, той си е взел пулка и не идва тук само да слухти. Благодаря ме на Господа, защото викам ти, какъвто и да си, ти си един лицемер за мене. Нали? Но те не ги знаят тия факти. И аз им ги казвам. Ами така е, така е, братя и сестри. Нали, имаше време, когато и аз съм обикалял, нали, някъде по селата, посрещат ме, престивам там вечерта,
Стопанина ми измива краката. Петре, аз съм... Кой ти да ми измиеш на мене? Не. Моля ти. И аз съм измивал неговите крака. Преди да се легне. И какво е това? Смирение. Ми смиряваме се един към друг. И ставаме по-близки. По-близки ставаме. Или това, което е имало такъв бар, лек, се целуват ръката на апостол Павел. Ми ще ме целува на ръка, разбира се. И на апостол Петър, и на другите апостоли, и на Свети Вавилски. И какво пише там? Втория псалом, какво пише? Целувайте царя, за да не се разгневи. Целувайте го, за да не се разгневи. Или си знаете какво ще ни се случи? Знаете какво ще ни се случи? Така. Сега, има само една бележка, Димитър Ярчев, възстановяване на задължително вероучение и целение на кръвното ми. Добре, други нужди има ли? За Божидар. Кръста и краката. Не, не, за Божидар, за внук ли не е добре? Внука, внука. А, внука не е добре. Божидар. Божидар. Какъв е проблема? Ами кръста го кръста. Да, и въбрице нещо ви да бъде. А, въбрице. То може би да е на сина. Сега е студено, отведнъж се промени времето. Младите не се обличат, те са малко се перчат. Обувайте се, обличайте се. Кажи, ти ме руши. Благодаря на Бога, на 6 месеца на изследвания, на дисциплинарни. И благодаря на всички братки и сестри, които са се молили и на теб за мен. Чувствам се здрава и лекарствата ми намаляха. Слава на Бога. Сами ли намаляха? Добре. Слава на Бога. Добре. Слава на Бога. Благодаря на Бога. Той Панчо сега. Нига, ще ръка и ти ли? Това за още не съм. Не съм заставал това, което казах, нали, че трябва да го съзнавам, че трябва да го направя, да, нали, пости. Но сега, за сега още кажа, трябва предстоянци, работи, където се трябва, трябва да... Да бъда равноспособен до някъде, доколкото мога да бъда. Доколкото може. А ви знае, че на 60 години и чистат вече да не е работоспособни и пенсионират. Ами после мен пренасям всички. Така. Молиме за Йоанна и за Кирил, сина и че са болни от вирус. И двамата. Вирус. Леле, Илус. Да, мамата ли? Йоанна и Кирил. Добре, за Йоанна и Кирил и двамата от вируси. Друг, някой от вируси. Нали, аз предлагам едно 2-годишно момиче от Димитровград. Ева се казва. Ние сме се молили за тая жена, за бабата. Тя се казва... А сега ли? И тя да не е на баба си на името? Не, не е Ева. Както и да е, баба ѝ беше изцелена от рак, тя е заминала за Испания, но сега се е върнала. Но това бебе на 2 годишно е от там, не детската градина, а се е яслата. В яслата дечицата са се разболели. 2 годишни. И това е занесло пак вируса е на майка си, майката се е разболела и бабата ги предлага и майката и нея да се молиме за един младеж Христо, 25 годишен от Бургас, който нали, ми разказва, че казва, че е разглезен, родителите са го разглезени, той се бие там с хората и го карват по полицията започнала е да моли се на Бога, иска да бъде освободен, но е започнал да взима наркотици
И така да се молим за Христо от Бургас, Господ да го развържи, да го освободи от наркотиците. И за всеки един от нас. Вие как сте? Първолетка добре ли? Първолетка добре. Димитър? Съпругата на голям е бъд беше с температура. Няма нещо сериозно, но там не се чувства добре. Да помисли Бог да промисли. За Петър Чекаров. Точно за това се. Молиме се за Петър Чекаров. Точно това е направил. Това е унищожил всичките икони. Какво е направил? Всичките икони ги унищожил. Не ги унищожил, но ги дал. И какво е не знам. И кой му даде това кол? Разбра ли какво става? Ти кога? Кога върнеш? И нали знаете кой е Петър Чекаров? Той за това не изкара приема. А той не ни познава на огне. Искахме да му отидеме, да му занесеме нещо. Не мога да ви приема. Защото ние ще му говорим сигурно. Виждате ли сега какво става? Унищожил е всички икони. Отишъл е някой лъже учител там. И той се рече... Телата му ставаше в икони. Какво да правим? Той ми е дал диско. Народе, народе! Народе, Левски, но ли написал три пъти? Да, да. С въпросителни накрая. Въпросителни. И много въпросителни и удивителни. Народе, народе. Да се молим и Господа му да е покаяние. Да се изправи. Амин. Господи, виждаме, че всяко отклонение бива наказвано. И ние ги споделяме тия неща, за да разбереме, че Бог поругаем не бива. И нашия Бог е огън, който поражда. Да, Господи. Господи, аз съм свидетел за Румяна, я изрита един ученик и му отрезаха крака. И брат Иван разказва за това дете. Нема милост за тия богохулници и за тия, които безчестят и унижават това, което е свято и което е отсветено. Помогни ни и пази ни да не се докосваме, да не минава и мисъл през главата ни да унижаваме някои от Твоите свети. Господи, помилвай ни, помилвай се над нас. Молиме Те, Господи, води ни в този път на страхопочитание. Амин. Към всичко свято, към всичко, което е свързано с името на Всемогъщия Бог, на Святата Троица, на апостолите, на църквата, да се да стоим с страх и трепет, както казва тук апостолът. С страх и трепет да стоим пред Теб. Молиме Те с благоговение да стоим и да викаме милост за нас. Помилвай ни, Господи. Дойди сега. Благодарим Ти за сестра Цетка, че е между нас. Благодарим Ти, че е станала от операционната маса и е тръгнала за да се прослави името Ти там между лекарите. Ние Те молиме, Господи, за Йоанна и Кирил, и двамата са от коронавирус. Господи, смъмри го този демон да напусне телата им и дома им. Господи, помилвай ни, и ако има други брати и сестри, които са болни от коронавирус, и това 2-годишно детенце от Димитровград Ева, моля Те, изцели го, изцели и майка му. Господи, помилвай ни, милост за Божида, настра Динка, внука й, изцели павретите му, изцели кръста му, укрепи здравето му. Господи, помилвай го, сине да ми до сега мили от глава на глава, от сърце на сърце, помилвай ни и изцели ни, Господи. Изцели ни и помилвай ни, благослови. Сестра Пенка и Церия от диабета, благодариме Ти за сестра Мария, че диабета от 28 е паднал на 8. Благодарим Ти, Господи. Молиме Ти, сестра Пенка, Господи, Церия и възстановия слава да бъде в името Ти. Мило за брат Димчо и Цери го, укрепи го в работата му,
Дръж го близко до себе си, Господи, защото работи с атеисти и безбожници навсекъде и така. Моля те, Господи, благослови Панталей, укрепи здравето му, благослови Теменушка, благодарим ти, че и намаляват лекарствата. Завършено е, цари. Милост за брат Димитър, милост, Господи, за целия им дом, за майка му, за сестра Полина, милост, Господи, за Дейвид, завършено го и цари, брати, майки, баща и благослови. Милост, Господи, за брат Иван и семейството, милост за брат Панчо и дома, милост за брат Тодор и семейството, милост за брат Димитър, нормализирай кръвното му, мощен и силен си да го и целиш и да го помилваш, милост за сестра Верка, за Първолета, за Димитър, за Симеон, за цели в дом и род, помилвай ги и благослови ги, милост за брат Владимир, дай му съвършено здраве и благослови баща му, майка му и брат му. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името ти. Господи, милост за брат Васил, за Антоанет, Господи, благослови го, помилвай го, бъди с него, милост за сестра Мария там, благослови я, помилвай я. Господи, моля те за брат Данчо в Швеция. Ето, той се грижи, купил си и къща, и 8 дека на двор. Притеснява се, че ако дойде антихриста, няма какво да ядеме, няма да може да купуваме, но ние уповаваме на Тебе. Помогли му на него, Господи, да уповава на Тебе, че каквото и да стане, Ти ще се погрижиш за нас. Ти ще ни храниш, както хранеше Израел в пустинята. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе! За Тебе се надяваме, Господи! Който и да дойде на власт, каквито и да дойдат, ние на Тебе се надяваме. Но нека бъде волята Ти и за управлението на България. Амин. Господи, не знам какво означава Твой сън, какво е това предупреждение, но трябва да оставиме всичките ни тегуби и да не се грижиме толкова много за земните си работи, а да се погрижим за душите си, да се погрижим за очистването, за освещаването на живота ни. Господи, помогни ни да не се смущаваме, да не се притесняваме, да не се срамуваме от образите Ти, от Словото Ти, от никого тук на тая земя, защото и Ти ще се засрамиш за нас, когато ние се срамуваме. Прости му на Петър Чакъров, че изпалил всички икони, може би ги потрошен, изгорил и кой е правил, не знам. Ние не знаеме, но моля те, Господи, прости му, защото така са го научили лъже учителите. Моля те и тия лъже учители, които обикалят България и искат да се изкорени, да се унищожат иконите и църкви и манастири. Те не са Божи служители, те са слуги на Антихриста, да няма никакъв спомен за Тебе, няма да стане, защото Ти си казал, портите адове няма да наделят на църквата. Слава да бъде името Ти, Господи, може би чувал съм, дали е истина, някой от дедите на Владимиров е бил участник в взривяването на Света Неделя. Моля те, Господи, да му дадеш покаяние и да се отрече от греховете на дедите си. Сине Давидов, смили се над България. Моля те, опази ни от Господи от катастрофални земетресения, катастрофални наводнения. Особено през зимата, Ти казваш, бягането и да не бъде в събота или в зима, през зимата, защото тогава ще има страх, страшна скръб. Господи, да не бъде това, молиме Те, бъди с домовете ни, бъди с родствениците ни, бъди с всичките ни родини. Молим Ти и за този брат, който не му знам името, който се изказа сега за тия
открития на Свети Иван Илски, на Баранлепи и други неща, откриват се неща и ти казваш, че ако млъкнат тия децата, камъните ще заговорят и пак ще бъдеш прославен. Слава да бъде името ти! Моля те, вразуми твоя наш народ, помилвай народа ни, Господи! Помилвай народа ни, бъди с нас и ръководи ни, Господи, пред всичките ни ти! И сега те молиме, и церявай, и премахвай главоболия, и церявай очи, и церявай уши, и церявай гърла, и церявай бели дробове, и церявай черни дробове, и церявай плъчки, панкреаси, и церявай стомаси, и церявай талаци, генетали, бъбреци, и церявай, Господи, премахвай. Болки в краката, в кръста, премахвай, Господи, всяка болест и всяка немощ среда. Моля те, освободи ни от всяка немощ и цели краката ни, кръста ни. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Моля те, пази децата си от този коронавирус, Господи, слава да бъде името ти. Молиме те, помилвай ни, с нас бъди, ръководи ни, помагай ни. Господи, изобличавай ни, наставлявай ни, слава да бъде името ти. Милост, Господи, за нашия народ. Господи, помилвай народа ни. Моля те и за тия, които ще управляват България, да бъдат тия, които са по-достойни, по-угодни на себе. Но ти ме предупреди на сън. Какъвто ви е народът, такъв ще бъде и управлението ви. Затова те молиме да се смириме. Помогни ни народа да се смири. Да настане страх във всеки човек. Да настане страх от Бога. Да дойде и благословение от Тебе. Молиме те, благослови патриарха, митрополити, пастири, учители, ония, които са предатели, които са противници на църквата и са мъкнали, разкривай ги и изобличавай ги, Господи. И между нас, ако има такива, разкривай ги. Господи, разкривай ги и изобличавай ги, за да може да се освети от всички църквата. Молим ти за Сергей, Господи, помилвай го, него и Чичо му. Благослови ги, помилвай ги, пази ги, живи и здрави от коронавирус. Те се чувстват и двамата самотни. Господи, промисли за тях. Слава да бъде името ти. Милост, Господи, за всички наши брати и сестри, по лицето на целия свят. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани. И сега всички заедно желаем да си се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не доведете в отношение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата във веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, незатворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради
се воплотил в дух светако и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Светаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, когото се похваляме и го славяме на радост и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, ако има някакво откровение, казвай. Когато ставаше въпрос, че намаляват хората в църквите, чувам, че ще стават и още по-малко. По повод на COVID-19, който се засилва в момента, и се молихме да се случва така, че Господ да подейства да изчезне COVID-а. Видим един мъж, който държи запалена огнепръскачка. За Димчо, за изцерение, за благословение в работата, виждам един генерал в парадна униформа се разхожда напред-назад. Дали па да работиш към военните? И когато се пеехме песен 293-та моята молитва, виждам маршируващи войници. Не, 293. Когато се молихме за различни видове болести, от които страдат братята и сестрите, много често ми се дава това откровение, в което повярвате, това и ще получите. Понеже често се чуваме с една от двете незрящи момичета, Марианка, трябва да ви кажа, че това момиче така ме насърчава, както никой друг. Ние си говориме за различни неща, обаче само като си помисля какво, през какво преминава тя и какви са трудностите, и аз изключително много се насърчавам заради силния и духа. Това, което тя свидетелства, е, че тя иска да, всеки път ми го казва, че иска да възраства в Господа и да става все по-добра и по-силна в общуването си с Господа. А тя е само на 25 години. Има такова тежко страдание, детска церебрална парализа, камък в жлъчката и липсата на зрение. Не знам, ако някой ги има тия три неща, само тия три неща, а може да има и други, как би се чувствала, тя е просто много силен дух. И за тях виждам отново един много бързо движещ се влак и се чува сирената на локомотива. Така че молете се за тях. Молете. Не само, има и един Кирил майче, доколкото си спомням. Който също е незрящ. Молете се за тези хора да бъдат подкрепени. За Петър Чекъров виждам една бяла мечка, огромна, се разхожда. Ако дойде Антихриста, значи виждам една огромна нива, която е озряла от плод. Значи Господ ще се погрижи вероятно за всички християни. Не вероятно, ами за всички, които вярват в Него. Има жетва, голема жетва. Така.
Така че надявайте се, вярвайте и Бог ще ви благослови и добил. Нека Бог да ви даде мъдрост, сила. В началото, нали, спомена за тези, които са против иконите и ги свързват и така нататък и се молихме за тях. И сякаш се явява самият ореол и кърпата на главата на Дева Мария, но бяла, обаче без образ и лице. И аз, нали, така си мислех, какво ви означава това, Господи? И сякаш, нали, се казва, че те не оскверняват самия образ на човека, оскверняват неговата святост. Святостта, да. Да, като са против тези неща. За брат Димитър се молихме, някакъв брат Димитър. Нещо за гръмно наравяне. Да. Сякаш на то, аз съм го чул това, не знам дали заради това, макарешки трън се чупи горе в основата на не стъблото, а горе в света на магарешкия трън, явно. Аз се чупи отгоре. Такова нещо трябва да пие ли, не знам. То е много полезно за за сърцето и за бъбриците. Само такова се чуди. За Теменушка и за Панчо. Една голяма така врата дървена с метален обков и сякаш една врата, една ръка я затваря. Сигурно и Божията закрива. Ръка, да. Да затвори за до тук страданията, да се затворят вече. За брат Димчо, сякаш едни хора са събрали така в кръг, нали, най-вероятно на работното място, хора, колеги, може би негови, така в кръг са събрали и явно той управлява някакъв като тия, те не са, той като багер, такова обаче, където кърти сеше и с тези голям кръстач. И сякаш, да, точно ти в средата си го сложил и къртиш това. И един вид, че това за тях не им харесва. Сякаш им подкопаваш, нали, Божията, не знам, нещо такова. Ами там, където сте на работа, като кажете, че сте християни и това почва да коментират хората и по този начин става благовестието. Нали, и хората се ориентират, едни на там, други на там. Но аз от опит ви казвам, нали, като са ме хулили, други са идвали при мен и са казвали, аз си вярвам. На мен пък беха ми казали, нали, смениха ме, наказаха ме. Назначихме бригадир на най-лошата бригада в завода, която беха назначили там един офицер. И той не можа да ги оправи. След това назначиха партийния секретар. И той не можа. И тогава ме назначиха бригадир на тази бригада. И събрали бригадата и им казали, както провалихте Антов и провалихте Мечев, така трябва да провалите и Петър Велев. Те ние по-рано не са искали... Не са искали да ги провалят, ама те поне са ги провалили. И там един попита, защо да го проваляваме това новия бригадир? Защото е християнин. Да ме провалят, защото е християнин. Обаче, тия хора, единия ме пита, а бе, ти вярвай си християн? Викам да. Аз съм, вика, попски зет и аз съм християн. Едни момчета от Кумарица имаше работници и те викат, абе, тук казаха, че ние трябва да те провалим, викат, защото си бил християн. Ние вика, не сме християни, ама няма да те провали. И тия момчета, като почнаха да работят, като почнаха тия хора да работят, ама научи целия завод, научи, че ръководството иска да ме провали, защото съм християнин. И тия, които ни носят детайли, нали, от механичния цак, нали, аз трябва да отида да взема детайли, които ще ги монтираме там на спирачки, на уредбо управление и така нататък. И идват строгарите и ме питат, абе ти верно ли си бил християн? Да бе, утре деталите ти ги носят тук на седя. Утре сутринта идва 5 часа и ти носа деталите на седя. И тая бригада от последна стана първа. От последна по
Нали, то се има там... Показатели. Показатели, по всичко. Първа. И по тая причина ме награждават с юбилей на златна значка на Министерство на машиностроене. И след като ме назначиха с тази значка и като ме намразиха, ама всички бригадири там монтажният цех събрали се и при началника, той е най-добчера, дойде това бе, той е най-добрия работник. Къде да не му ще му давате значка бе? И аз им прилих там значката на масата на шефа, викам, дай ми една да си раздел от тия, викам, значката. И след цялата тая работа ме намаляват, понеже не можеха, те се озлобиха срещу мен. Всеки успех от слънцето поражда съответна завист. Така е. От 8 на 2 раздел. Питам директор, защо си ми наказва? Аз съм директор, за да наказвам, а ти ходиш, оплаквай където искаш. Няма да се оплаквам. Кажи ми, за да се поправя. Ако съм решил нещо, ако съм направил нещо, да мога да се поправя. Той ми псувал си ми на майка. Затова те ми казвам. То не е верно, то е лъжа. То е лъжа. Та, мисълта ми беше това, че целият завод научи, че аз съм християнин. Как? Еми, чрез тех. Аз не съм казал, аз съм християнин. Ама те казват, понеже е християнин, да го провали. И те почнаха да ми питат. Ама верно ли си християнин? Ама верно ли си християнин? И целият завод научи, че съм християнин. И там от партийното бюро на един от ковашкия цех ме среща на пазара в Младо. Вика, знаеш какво стана? Аз напуснах завод. Целият завод, вика, говори за теб. Целият завод говори за тебе. Знаеш ли защо? Защо? Защото директора получи инфаркт и умре. Е, това стана. Но аз не се радвам, че умря. Това директор, дето ме наказва от 8 на 2 раздел. Получи, вика, ама целият завод говори. Така че, и ти като казваш там в болницата, Христос, аз съм християнка. И целият персонал почва да коментира. Така че изповядвайте, а Господ другото ще го свърши. Така и с Димчо ще каза. Димчо вече е казал, аз съм християнин. И следващия там началник, ти си бил духовен. Духовен ли? Какво каза? Да. Духовник ли? Духовен. Духовен. Аз вика, вярвам, вика, много вярвам. В дъно, в това коне, ама Исус Христос не го призна, защото той вика, е бил слаб, той е бил, нали, и маса хора така, така си вярва, нали, че Исус е слаб и е немощен и там се оставил, като ако имал сила, защо не ги е помел там? Ами, защото ако ги помете, ние къде отиваме? Ние къде отиваме? Могъл ли е да ги помете? Може. Да, могъл е, разбира се. Само да духне и тия ще станат на... Могъл е. Но и това хората не го разбират и особено тия бабаитите, по-ферените, вика, същата работа от Германия ми разправя там един брат. Вика, аз вярвам Бога, но Христос не вярвам. Защо? Защото вика, той е слабен, той е тръбвал тия да ги помете там. Той е много слаб. Еми да се държат в сегашните бандити, дето помилят. Да, да, да си вярват на тия, на бабаитите и на това. Добре, Бога. Не да дам само с двете ми изречения на Сидърто. Като се върнах от Израел, наближаваше тържеството за Рождество и колегите се събрахме една група и отидахме да правят да празнуваме в един ресторан. И всички викат честита Коледа, честита Коледа, честита Коледа. И с колегите, с които бях на масата, им казаха, сега викам, ще ви закува. И всеки казва по нещо, не трябва да каже по нещо. И аз казвам, уважаеми колеги, няма никаква честита Коледа. Това честита Коледа, никак нищо не означава. Празника е честито Рождество Христово, защото никой не иска да признае, ама съществуванието на Господ Исус Христос го има и то се споменава, а ако някой иска да си кори прасе или нещо друго, това е съвсем друга работа. И всички унемят.
Еми, значи, аз му казвам честита Коледа, честита Коледа. Викам, празника е Рождество Христово. Само за Коледа те направиха празник на овчара, на говедара, на не знам къв, на... само и само да не е Христовия празник. Конски велик ден. Чували сте за това? Да, Тодор ден. Да, конски велик ден. Нема конски велик ден, бе, глупост. Кирилион Тодор, какво го направиха? На овчара празник. Ти искаш да кажеш нещо? Да, и за Петър. За Петър Чакъров, сякаш той, не знам дали на инвалидна количка, но сякаш е... Направо е там. Да, сякаш с инвалидна количка е във двора на един манастир и чака да му отворят и какво ли. И отгоре се показва от втория етаж един монах, който отива, вижда го и се обръща като обиден, нали обратно. Се връща като обиден нещо. Да, самия монах отива, вижда, че той се връща... Се оскърбил. Кой се зави тази мечка? Мечка, да, бяла мечка. Еми грубо. Еми постъпила е грубо с светиите. Този монах може да е свети Мария си. И той се подиграл и му е хвалил иконата. Немаше, каква хубава такава икона. Богородица, този се упрема за Богородица. Светиоан Кръстител. Не, Йоан Кръстител. Свети Симеон може. Не, този е лежал в това. Знаеш кой е икона? Който е? Икона, да. Аз съм бил дома. Първият ученик на всички стени бяха с икони. Това е икона. Икона на апостол Йоан. Ама и се казва колема, къде изчезаха, къде я пролиха, не знам. Дали отиде при Иликата, брат Илика? Не знам. За тези хора, Сергей и другот, който от COVID, една печка, която, нали такава печка на дърва, ама? Да. Нали? И не гори и няма тунец на нея, в смисъл без тунец. Еми аз разказах тук, ама вас ви нямаше. Една печка гори, това е пестюнция гори. Понеже вас ви нямаше, тия тук, ама ще го повторя. Пастир Манол Манолов заедно с жена си отиват на гости на Лилем. И Панчо чухте, нали, ама другите не чуха. И влиза, тя им казва, ето къде ще спите в тая стая. И жена му казва, каква е тая, коя е тая с тая капела на главата? Не, мъжа, чакай. Нали, коя е тая с тая капела на главата? И Лена ми казала, това е майката на Господ Исус Христос, Света Богородица, а това не е капела, това е ореола на най-святата жена. И им казва лека нощ да спат там, лека да спат, и посред нощ тя чува, усеща някакъв дим. И става, цялата къща е в дим. Отива при тях, те викат там, милост Господи, помощ, помощ. А те са борили кюнчите от печката, печката си гори и стаят им дим, ще се издушат. Ще се издушат. И отварят вратите, отварят врати, прозорци, всичко, за да може, обаче се през зимата е било това, за да гори печката. Нали? И изпомръзнали и повече не отидоха на гости на Леля ми. Но коя е тая? С тая капела. Подиграват се с... А тя насреща си е служила Света Богородица. И коя е тая капела? Кой е това? Подигравка с святите неща. Не може да се подиграват с Света Богородица. Не може да се подиграва Свети Ивановски. Ще издадеш шамара. Не може да се подиграва. Сашо, колегата, кажи, какво остана с него? Кой?
Сашо от Божия църква, моя колега. Сашо от Божия църква, Димчо му говори да не говори, той не, нищо не мога да ми прави, нема и аз бех там, свидетел. Той вика, Света Богородица е идол, не знам си какво. Света Богородица е идол. Абе, той му каза, Сашо ще те... Шипне Господ. Шипне, точно да. Сашо ще те шипне Господ и ще те смачва. Нищо не мога да ми направи. А писател пише стихове, нали, от Бачо Киро беше, нали Бачо Киро беше? И в Бачо Киро и Божия църква. Да, и Божия църква. И много духове. И кажи, какво стана на другия ден? Пада в банята. В петъка става, това в понеделника влиза да се къпе, пада и умира. Пада и умира. И тим човек. Знаеш какво стана? Кога? Абе Сашо умира. Кой Сашо бе? Абе Сашо бе? Абе кой Сашо бе? Ето, Сашо дето каза, света нема, не мога да почитам Света Богородица, тя не е никой. Не си играйте с огън. Не си играйте, страшно. И такива случаи има много, ама ние тия неща трябва да ги казваме. Трябва да ги изповядаме. Не да се плашиме, че може да ни направят. Не ги вярваме. Ако искате, ги вярвайте. Ако искате, ги вярвайте. И така много се забавихме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата ни на това място. Амин. С църквата Христова в град София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи. Амин.